Добър вечер, скъпи родители! Ето, че дългото, много продължително, много горещо лято вече е към финала си. Съвсем наскоро, след седмица, отново учениците ще се съберат в класните стаи и ако вие имате дете, което има бронхиална астма, трябва да бъдете подготвени, съответно да бъде подготвен екипа и учителският състав за това как да се справите с пристъп в училищната среда, какво трябва да знаете за овладяването на този пристъп, както самото дете, така и учителите, които ще отговарят за него в училищната обстановка. Целта на нашата среща днес и на нашия разговор е точно тази. Да се поговорим за бронхиалната астма, за това кои са най-честите училищни тригери, какво може да се случи в училищна обстановка, какво трябва да знаят съответно учителите на тези деца, за да могат да бъдат максимално полезни при един започващ астматичен пристъп и, не дай Боже, при един животозаплашващ астматичен пристъп. Какво трябва да знае самото дете, ако то е достатъчно голямо, достатъчно организирано, достатъчно самостоятелно, за да може да овладее само пристъпа си в една такава обстановка, когато е само и без родителите си. Предполагам, че особено тревожни ще бъдат родителите на децата първокласници или на тези ученици, които по някаква причина сменят училището, сменят самият преподавател, класен ръководител, сменят цялостната обстановка и неизвестните са много. Така че тази вечер ще си поговорим по тези въпроси. Първо, какво представлява бронхиалната астма? Това е всъщност едно хронично заболяване на белия дроб, което протича с пристъпи на затруднено, свиркащо дишане, чувство за недостиг на въздух, кашлица и понякога тези пристъпи могат да бъдат много тежки и могат да бъдат животозаплашващи. Винаги има причина за един пристъп. И най-честите причини това са вирусните инфекции, които предстоят през есенно-зимния сезон, а в училищна ситуация това са домашният прах, спорите на плесени и гъби, домашните любимци, които биват носени с съучениците, с дрехите, косите, чантите на съучениците, които имат домашни любимци. Това се разбира с остатъци от хлебарки, както и специфични за самата училищна среда отключващи моменти, каквито са, да речем, училищният тебеширен прах, който се използва все още в класните стаи, каквито са някои специфични химикали в часовете, да речем, по химия и по физика, както и в часовете по изкуство, където се използват различни бои, различни четки, пластелини, които отделят вещества, които могат да предизвикат астматичен пристъп у децата с астма. Така че, имайки предвид, че това е най-честото заболяване в детската възраст, всъщност неговата частота е между 10 и 15%, което означава, че в един клас, където средната бройка на учениците е около 30 души, има около 3 астматика, това поправя всъщност най-честото заболяване, хронично заболяване в детската възраст. И е изчислено, че броят отсъствия, броят дни отсъствия поради влушаване на астмата са най-много за сметка всъщност на това заболяване в сравнение с другите хронични заболявания в този възрастов диапазон. Ето защо особеностите на заболяването, астматичните пристъпи, как започват, как протичат, как да ги копираме, да ги овладееме бързо, е нещо, което много добре трябва да бъде научено и така усвоено както от самите родители, така и от ученика, така и от учителите, които са в непосредствен контакт и носят отговорност за здравето на това дете. И така, първият фактор, върху който искам да се спра, това са вирусните инфекции. В септември, с събирането на учениците в една класна стая, поради по-тесният, по-интимният контакт, започва и първата вирусна вълна. Обикновено това са респираторни вируси, това са най-баналните риновируси, които причиняват баналната крема, които обаче, за съжаление, у децата, които имат бронхиална астма, могат да предизвикват доста тежки и продължителни астматични пристъпи. Всъщност, вирусните инфекции са най-честата причина за влушаване на астмата и те се наблюдават в този есенно-зимен сезон. Като първата вълна от вируси започва през септември, през септември с започването на учебната година и тя е първата причина за отсъствие на децата с астма.
На второ място по чистота, това е домашният прах и спорите, които се отделят в околната среда. Така че мероприятия, които са свързани с много стриктна хигиена, с използването на влагоабсорбатори, климатични системи, които да намалят влажността в класната стая, редовно да се почистват от прах, тъй като събирането на 30 деца в една стая вече е предпоставка да се вдига много прах, да се увеличава и влажността, а това у едно дете с бронхиална астма много често може да предизвика тежък астматичен пристъп. Защото от алергените в самата стая, най-често децата с бронхиална астма са алергични точно към акарите, т.е. към микрокърлежите в домашния прах и към спорите на плесените. Така че едно саниране на класната стая, един освежителен ремонт, поддържане на добра хигиена, добра влажност, т.е. недопускане на висока влажност в класните стаи е изключително важно за предотвратяване на астматичните пристъпи. Това трябва да се има предвид от родителите и те да изискват да оговорят със съответните учители, ако знаят, разбира се, че детето им е алергично точно към домашен прах и към плесени, концентрацията на тези неща в класната стая, доколкото е възможно да бъде сведена до минимум. Там, където кабинетите се предстояват продължително време за включване поради по-ниската им използваемост, да речем, е задължително проветряване на стаята преди да започнат учебните занятия, за да може концентрацията, пак казвам, на прах и на влага да бъде сведена до минимум. Това важи и за кабинетите с тези специфични химикали, специфични дразнители, каквито са, да речем, боите, темперните бои, водните бои, различни химически съединения. Ако, да речем, часа преди химия предстои да се прави някаква проба и се очаква да се отделят вредни вещества, които биха могли да предизвикват астматичен пристъп, е добре тези кабинети да бъдат проветрени и да се вземат мерки. Друг фактор в учебната среда, това са самите съученици. Добре, ако детето ви има бронхиална астма, има доказана алергия към някакъв домашен любимец, най-често това е котка, куче, хамстер, заек, морско свинче, а може и да е екзотичен такъв, може да е и папагал. Добре е с началото на учебната година ние да сме наясно кои от съучениците имат домашен любимец и къде са позиционирани те в класната стая. Не е добър вариант до детето ви, което има астма, да седи дете с домашен любимец, пред него, до него, в непосредствен контакт. Защото, както казах, алергените, особено от котка, са много лесно приносими в обществото. Те попадат върху дрехите, попадат върху косите, върху учебниците. И същото това детенце, без да знае, без да има никаква вина, разбира се, може да принесе алергените в класната стая и това да предизвика много тежък астматичен пристъп у приятелят му, съучникът му, който седи до него поради много тесният контакт. Така че задължително трябва да се информираме за това, кои деца седят около нашето дете с астма и има ли някой от тях домашен любимец. Защото в противен случай ние излагаме детето си на риск, а и много често става неясно защо това дете прави пристъпи точно там, в класната стая. Друг рисков фактор за детето ми с астма, това е наличието на тебешир в училищните стаи. Да, напоследък все повече се използват други форми на обучение, включват се мултимедии, включват се стени, дъски, върху които не се оставят, не се използват тебешири, но там, където се използва, е задължително да има безупречна текуща хигиена и да се използват такива форми, в които се отделя по-малко тебеширен прах, защото високата концентрация на тебешир може да предизвика един тежък астматичен пристъп. Рисков час за предизвикване на астматичен пристъп е часът по спорт. 80% от децата, които имат астма, за съжаление имат астма при физическо усилие. Тоест едно интензивно физическо усилие би могло да предизвика пристъп от дете с бронхиална астма. Това трябва да се има предвид в няколко насоки. От една страна, по отношение на салоните, в които се провеждат уроците в физкултура,
трябва да се спазва много стриктна хигиена. Те трябва да бъдат проветрени, настилките трябва да бъдат подходящи, в никакъв случай да не се извършват физически упражнения върху стари мокети, трябва да е редовно да е почистването и проветряването в тези помещения. Особено критични сезони са есенно-зимният и особено зимният вече сезон с много ниската температура и с високата влажност на въздуха. Ако в този сезон учениците трябва да извършват физическо усилие навън, т.е. при ниска температура и висока влажност, това със сигурност ще предизвика пристъп при физическо пристъп при децата с астма, защото студеният въздух с висока влажност е особено с голям потенциал и мощен тригер за включване на астматичен пристъп. Това, което трябва да се има предвид е, че тези деца, които имат бронхиална астма, когато са достатъчно големи и са обучени да ползват инхалаторното си устройство и правят пристъпи при физическо усилие, те не бива да бъдат освобождавани от тези часове. Напротив, спорт трябва да има, но трябва да бъдат подготвени преди часа с една инхалация от облегчаващият се медикамент. Тоест трябва да 15 минути преди часа по физкултура, те трябва да получат дозата си вентолин или салбутамол или облегчаващ медикамент, за да могат да предотвратят, да направят профилактика на евентуален пристъп при физическо усилие. Разбира се, учителите по физкултура трябва да бъдат предупредени за тези деца, а както казах, тяхната бройка никак не е малка. Тоест, двама или трима ученика във всеки един клас най-вероятно имат бронхиална астма. Те трябва да бъдат докладвани, т.е. учители трябва да има информация кои деца от съответния клас имат астма, правят ли при физическо усилие пристъпи, дали в себе си те носят съответната спешна помпичка, дали са си направили инхалацията преди часа по физическо усилие. В малко по-голяма възраст влизат в съображение редицата козметични средства, които използват предимно момичетата, но разбира се и някои момчета. Имам предвид парфюми, дезодоранти, лакове за коса, различни козметични продукти като фонбютен и осветителна козметика, декоративна козметика. Всички тези ароматни съединения биха могли да предизвикат астматичен пристъп у дете, което е в съответния клас и има астма. Добре е тези съученици да бъдат помолени, разбира се, дискретно, да бъде намерена форма, да им се каже, че биха могли да използват дезодоранти без аромат и изобщо по-малко химия в клас. Особено това важи за дезодорантите, парфюмите и лаковите за коса. Така че това е един потенциален така източник на иритант, който да предизвика тежък астматичен пристъп.